И здравейте хора, добре дошли в днешния епизод, в който ще играме Brawl Stars. Сега влизаме в играта. Така, влизаме в играта. Има нов апдейт, така да, скойнове има, вече птиците. За жалост няма. Така, но добре, така, събираме забор. Хайде, ще спрем да играем. Трябва ни да стигнем кой е тир. Точно 30 тир. Така, че трудно. Вау, си 8 да. Или да. Майко, умри, браво е. Не. Не, бе, брат. Не. Ай. Хоп. Wat правиш? Пусти. Колко имаш? Аз пък ми ти май. Това е 500 тъй. Мали. Това може би той е. Не, той няма да е. Не, той хора няма да е. Определя няма да е той. Ще купиме това. Това няма да да. И боста. Хора. Моят криспър. 133. Ще правим на две. Може и аз, защото не съм играл отдавна игри. Brawl Stars имам просто това. Още малко вън. И си играше, отивам на училище. Ходя в училището на коя ден, като е разпуснат. Ще играем доста от сорта на Brawl Stars, GTA. Ще не. Но Brawl Stars, Craft Minecraft, да. Други игри няма. И една Drift Cards има и дня. И ние ще играем. Ще видя майко, 107 долара. Това е още 55 кила. Да, 55 трябва да са. А 55. Те го сметете. 55.
Там 55 плюс, там 76, 55 плюс 76 tot 25. Waarom is dat zo? Droomjas van een tafeltje. Wat? Mij? En dan kan je goed te bed. Ik had hier. Nee. Ja, nou, nee. Одно, три секунди. Няма 3 секунди, но ще умреш. По-силните, така, това е доста формулата. Да, този епизод може би ще е кратичен, като не трябва да стигнем завишен брой купички. Ето, тук искат да стигнем една тия купи. Тук 3200. Значи, ще 20 минути. Как? До училището, хубаво ли е? Фуха. Ай. Мащай се от тук ти сега. Взимам ти пара сега. Jingle bell, коло е дебел. Коледа, не са. Да, върнах се, да. Тук да... Ой. Един приятел се насочва, аз не се работи якото. Майко. Не съм малко е моето. Сега тук... Ай, jingle bells. Jingle bells. Oh no. Фатури, бей. 4 на такива случаи. Айде. Бате трудното е гласува. Бамай. Нещо купи. Мина. Така. Искам да събереме. Колко лайка? Ако събереме 3 лайка. Веднага. На следващ. Веднага пускам нов епизод. 3 лайка ако супер. Веднага нов епизод пускам. Да, знаете, хора, я. Ако иска да работя, еднагически и пише на Майнкрафт, може би. И пък на Brawl Stars. И пишете в коментарите, ако желаете. Car Parking. Brawl Stars, Майнкрафт. Може и други. Може и друг кар. Така.
trekt mij niet. Hehe. Deve ser peito cupim. David Stoughton vai seguir previsão. Bihar prévu. Donc là, t'as caché et pas ignoré. Flair prévu. Uzun программа снеги. Это digno para ser aqui todo fechado. Aparece a cópia digna e bagulho. Para todo. Lili. Mama. Oraya Santa. Of. Тупчи. Сегодня себе флага пушили. Я че дут потак. Горе имаш ктик пана. Ich kann mal nämlich gerade rausstellen. Ich kann this is the chance veículo mostre no nosso shows 30 dias stop ja die was 30 nee 30 dias não 30 são coisas da koopse op 3 leden die ik dacht daar met koopse поставили. Да. Малко се починах с карпарки, бидека и да. Това беше учиш. Пукни, покласи и ти покласи, така. Пукни, браво е. Машини сме, нали, хора. Хора машини сме, ма долни машини. Вот. Понятно. Сегодня просто. Игра я забыл. Как забыли? Хай расправил. Спирал кубы. Вот. Более себе загубы. Да загубы. Почти. 4 Sneeuw heb. Het hele koffie nog eens te vreemd. Oi. Mamka. Ook voor. Ja, wat straks de Wanneer je de Audi speed Didi, ja, we metzata, mitata, Voilà, 115 клас. Базик, ясно. Не знам колко. Не ми да ви кажа. Май.
Majka mu htjela da bi te kuće ta nešťastný mrzný mamka i deva. A извинявам се хора, че няма да напсувам играта до... Умри, брат, умри. Така, краси, умри. Избе. Оп, идите. Стига. Гръб 576. Вече гаджетите. Още малко има леж. Кой да ти пусна така? Еби. Хладилник. Какво си караме? Хладилник си хладилник. Ой, колко столки искрата иска нов. Нов иска. Ой, хладилник като треп. Леле, по-бързо бе хладилник. Браво бе хладилник. Машински хладилник. Браво хладилниче на бабка, сладко хладилниче. Браво на бабка, сладкото хладилниче. На батко, сладко. Оп, хладилник, давай. Газ! Епизод спир. Ай, купите. Че купили хора. Не съм го слухала. Умри. Така е, браво не си хубаво е. Набива е. Убих си, аз съм канибал, очи трапах човек. Аз съм 8 левел, а брат ми е 5. Брат, аз съм 8 левел, а други тяхте. Пък изпърди няма. Я взел кутийката, ще после остат дал. Така просто го, докато да умре. Браво. Още една игра. И чай. Той стана 20 минути по-чатък. Ей, кратъчък телевизор. Аз в момента го епизод така да език, който му пишат на 18 минути. Му е даже по-дълго. Да, вече е по-дълго баяйка. Читър.
je sais pas. Of nee, doe het niet. Nee, ja, ze niet swap voor Drobe. Ja, ze niet swap, jongen. Zo'n triple. Bouwen, ja. Verdienen. Opstieg, op. Arde, bozigo. Yay. Zeg, gooi deze eens. Yay. Oké, chatty.